Така, здравейте отново. Вече сме приготвили стековете. Сега ще ви покажа, да кажем, три, може би за повечето хора, основни степени за изпичане, тъй като много малко хора знаят колко са те всъщност. Така че започваме с Rare. Всъщност Rare той е почти суров, просто е запечатан, така че няма нужда кой знае колко да се обработва термично. Значи може би около минута на всяка една страна от двете страни на самия стек. И вече, ако желаете да бъде по-изпечено от това, което аз съм приготвил, си го оставете малко повече да престои в самия съд, в който ще го запичате. Така, следващата степен е средно, тъй като е малко по-тънък този стек. Може би няма да личи самото месо. Е малко по-запечатано и почти готово. Значи идеята по принцип на medium е да се вижда в средата розовата част на месото, което е останало сурово и така се е запазила крехкостта на самото телешко. Но тъй като аз изпуснах малко момента да ви покажа това нещо, защото бързо стяга самия стек и изчаках следващия, който е well done, да ви го покажа. На well done няма какво да ви обяснявам, той всъщност е абсолютно готов стек. Просто е държан малко повече от останалите като време, да кажем, може би около 10 на минути на всяка една страна са му достатъчни, за да придобие този вид. При което това е напълно готов стек. Този е малко между двата се явява и този е суровия, едва ли не, буквално. Така че, ако имате възможност да засичате време, естествено, предполагам, че има такава, значи може би около една минута на Rare, около 3 до 4 за Medium и вече за Well Done, в зависимост от температурата на съда, в който приготвяте, може да стигне и до 10 минути. Вече зависи вашата фурна как се приготвя, тъй като ние запечатахме първо стековете на тиган и след това ги минахме през фурната. Но това е крайният резултат. И всъщност това е разликата между тези степени. Всеки има различен вкус, за това са и тези степени, а и най-вече да се запази сочността на самото телешко. Така, това е за сега от нас. След това ще продължим с телешкото бонфиле, което ще бъде в морска сол и мащерка.